Така, добър ден, здравейте, аз съм Ванката. Значи, понеже в Facebook мрежата много приятели и така и доста хора, които се запознахме, ме питат, искат просто да развиват риболова на сон на дъно в България, на пилети, както се развива тук в Испания, на река Евро. Ние ловуваме тук. Може да се видят там и на клипове и така. Значи, набързо ще ви направя едно монтажче, защото хората имат така запитвания. Значи, пилети, 22 мм копенс. Значи, основно влакно, не основно влакно, това ми е повода, който ще връзваме за куката. Това е 1 мм 280 либре. Много здраво. За 140-150 кг. Куките, които използвам, това е за атун за морски риболов. Мустат, халибуса, по-големи, по-малки номера, има и още един-два модела, но са ми привършили. Така, вирбелите, които ползвам. Значи това са Big Fish, това са за 140-160 кг. Това ми е за герданите, ПВА за герданите на 30 секунди, силиконови стопери и олово половин килограм. На реката тук в момента е така. Има малко течение и трябва, за да получите хубав риболов, качествен, трябва да се спира на едно место всичкото, да може да захранката да пада на едно место. Значи, извинявам се, ако нещо не стане хубав в клипа, но сами си го правя в нас. Значи, пръчката ми е 2,40, сериозна пръчка. Акцията е 200-400. Основно влакно ми е 0,50 основно влакно. И сега на драгите приятели, на драгите зрители ще им обясня набързо как се връзва, как се прави тъкънчето за сон. Пак казвам, извинявам се но сами си го правя клипчето, дано да се получи. Мисля, че ще стане. Няма да има проблеми. Така, да минем към връзването на куката. Значи, пак казвам, основно влакно, значи от 60 до 80 см. Така. Мисля да заложа на 6 номер халибуса. Много остра кука, много големи резултати, много хубава кука. Просто голяма, жестока, няма гелета, са малко по-бруталните тъкъми, по-обичам всичко да няма гелета. Ето, така. Да минем към връзването. Правя си едно малко възелче отдолу. И навивам. 1, 2, 3, 5, 6 пъти достатъчно. Връщам назад, както знаете. Отзад напред. Така. Отзад си правя едно клубче. 1 мм слагам, защото отпред на четките много бързо къса. Виждал съм флуорокарбон 1 мм, 1,3, как докато го вземе и направо го къса, без да мога да се усети какво става. Така. Тук ми трябва едно клубче. Да намеря. Да направим. Голям риболов се получи тук преди един месец, като бяха от Hobbit TV. Чакаме в момента филмовете да станат. 8 филма сме направили, там подробно сме обяснили всичко. И на глед, и на ловене, и за всичко. Ще видите там за какво става въпрос. Трофейни екземпляри по 2,20, по 2,30. Много шаран. Просто Върхарчето и Ванката бяха тука. Направиха си голям кеф момчетата. Да се надяваме, че пак ще дойдат.
понеже дупките са по-малки и не мога да го направя както подобава, правя го от тук. Значи тук нанизваме 22 мм пилети, казахме. Ето го. И вместо слагам силиконче, просто го замятам. Ето, едно клубче. Дори да паднат другите пилети, половинката винаги остава. И на практика се получава ето това. Ето това се получава на практика. Пак казах, на филмите ще видите подробно за какво става въпрос. Така, да минем към връзването. Значи, работа с подвижно олово. Това е за подвижно олово. Така, прекарвам го. Силиконов стопер. Този е фосфорен. Не знам защо, но има много хубави резултати. Фосфорен стопер. И мисля да заложа днеска на който и да заложа, няма проблем. Аз на всичките съм имал хубави успехи. Така или иначе, на който и да заложа от вирбелите няма проблем. Значи, намотката. Правя 6 намотки. Прекарвам един път от тук и го връщам обратно. Значи, ето, наплюнчвам, издръпвам и възела е готов. Така. Слагаме куката. Слагам оловото. Пак казах, оловото ми е тежко, понеже тук е ръка. Не е язовир да слагаме по 200 грама олова или отделно и основната линия ми е много дебела, 0,50. Даже тази ми е една от тънките, аз слагам 0,60-65 по принцип. За да може линията да е изпълната и да... Ето по принцип какво се получава на практика. Оловото. Вирбел, пак казахме, силикон. И 2 топчета пилети. Пак казах. Сега не знам дали има нужда да ви показвам как се прави гердан, всеки знае, но набързо така ще ви го обясня нагледно, без да ви го връзвам. Значи, това е ПВА, специално за гердани. На 30 секунди издържа, това е достатъчно. Значи нареждаме, ще видите и на филмовете, повлязте ако искате и на Фейсбук на моите снимки. Иван Арбалиев ми е по принцип в ютубето имам клипове. Влезте в Фейсбук Иван Арбалиев и ще видите там за какви гердани става въпрос за големи гердани по 30 по 40 топчета и просто се връзват тук, закачат се на куката и става е такъв дрос от гердани, от пилете. Защото при положение, че има течение, че не мога да оцелим с захранката, това го знаем, че долу си имаме 2 шепи на самата кука, си имаме захранка. И това от мен, драги зрители и приятели. Ще чакаме сега да станат филмовете. Дано съм ви бил полезен с моите неща. Ето пак ще го покажа за какво става въпрос. Половин килограм. Ще стана да взема само. Така. Въдичката само набързо. С немска макара. Тук поне спортния магазин с повечето немски макари. Аз Shimano ползвам по принцип и едни други. Ето, набързо пилетите. Оловото половин килограм, пак казах. Ето. Подвижно олово, стопер. Вирбел голям, аз залагам на здравото. 1 мм кевлар. И куката ми с 2 пилета. Просто тук не им издиряваме чак толкова, просто тук рибата е много в изобилие и няма никакви проблеми. Куките и да сме живи и здрави, който иска да заповяда. Тук стават жестоки риболови.
Ще видите сами по филовете, да не се повтаряме. Който иска да заповяда, да се направи просто един неописуем кеф. Довиждане от мен, Ванката и до нови срещи. Ето ла. Чао, приятели, за сега.